Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. За първи път говоря на английски. Знам, че... Не, приятел, не говориш на английски. Съжалявам, малко грешка на езика, иска да кажа, че за първ път няма да говоря на английски. Мисля, че това е очевидно за хората, които обикновено ме следят, но за тези, които не ме. Обикновено аз говоря на английски, но в случая ще говоря на български. Та, приятно гледане на всички. Странно за вас, ако случайно не разбирате какво говоря и сте от Америка, ето тук така субтитрите, ще ги сложа специално за вас, за да може да разбирате всички. Днес съм с един много специален човек, а именно един световен шампион, на четвърто място на световното, но все пак световен шампион за мен, защото наистина видях какво може и е невероятно впечатляващо. Това е Радослав Радев, тук до мен. Та, представи се кой си и откъде си. Аз съм Радослав Радев, на 17 години, от Варна. Тренирам стрит воркаут от 3 години и 1 месец, нещо такова. Да, така, кога започна да се занимаваш с стрит воркаут и защо? Преди 3 години, като преди да завършим училище с един приятел от класа, излязохме голямото вежащасие и отидохме на една пейка, където отгоре имаше катерушка и почнахме да се набираме нещо. Но тогава можехме по 2-3 набирания, нещо такова, 5 максимум. И си казахме, че винаги всяко голямо мероприятие ще идваме и ще ходим, ще се набираме, нали? Тогава се мотивирах от фитнес клипове, т.е. неща свързани с визията повече. Тогава не знаех, че съществува такъв спорт. Дойдох на тия лостове и имаше един човек, който тогава ми спомена за този спорт. Константин Филев се казва. И ми каза, че има такъв спорт, който се развива тепърво в България. И видя, че аз имам горе-долу качествата, нали? И почна да ми обяснява за основните елементи и упражнения за тях. И лека по лека се започва с едно по едно нещата и така. Та, откакто започна да тренираш, което са 3 години и половина, както каза, какви са твоите успехи и кой е най-големия? Най-големият ми успех е на националното първенство тази година. Те са две категории. Миналата година бях при малката категория, там станах първи. Това ми беше миналия най-голям успех. Сега ще е при голямата категория, първо място на националното първенство. Представяне в Русия за световно първенство. Там се класирах четвърти в моята категория. Невероятно, както ви казах, на световно е участвал и се е класирал на четвърто място в света, а е на 17 години. За мен това е напълно уникално и страхотно. След всички тези успехи, какви са твоите мечти за бъдещето? Моите мечти са, освен това да е както до сега, хобби, което го практикувам с цел просто да в бъдеще аз да мога да си изкарвам прехраната от това нещо и да се занимавам като професия да ми. Щом искаш да занимаваш това нещо, трябва да разбираш много от него. Та, кажи ни с какво трябва да започне един човек, който иска да започне да занимава с стрит воркаут. Например, един начинаещ, който може 5 набирания. Най-препоръчително е, ако иска да се занимава
в дългосрочен план да започне с най-базовите упражнения, които са набирания, кофи и лицеви. Най-препоръчително е, защото хора, които не започнат, не са започнали с тях, за напред ще им е много трудно да прогресират, защото нямат базовата подготовка. Трудно е да гледаш как другите правят елементите и ти да нямаш търпение буквално да и ти да започнеш с тях, обаче това е най-важното, търпението, да натрупаш базовата подготовка, която те подготвя за по-трудните неща в бъдеще. Невероятно, чухте какво трябва да направите, за да започнете да занимавате с стрит воркаут толкова сериозно, колкото той. Да те питам, освен стрит воркаута, в който очевидно се справяш прекрасно, имаш ли някакви други хобита? Те са много. Постоянно играя футбол, карам колело, видеообработката. В това искам да се развивам, защото той е част от... Заведе е част от този спорт и да. Това е като цяло. Аз споменах футбол, случайно да се занимавал някакъв професионал с футбол? Ами да, преди лостовете се занимавах, тренирах 4 години футбол. В началото, като почнах лостове, ги карах и двете. После разбрах, че за да се занимавам сериозно с едно от нещата, трябва да именно да избера едно от тях, защото иначе прогресът е по-сложен, да. Когато караш и двете. Разбирам те, тук така има много общо, защото аз пък се занимавах с фитнес, с футбол. Да. И трябваше да избера между едно от двете и избрах фитнеса. И не съжалявам, не съм съжалявал и няма да съжалявам, честно казано. Нещо друго за стрит воркаута, например, има ли някакви видове стрит воркаути, кои са те? Стрит воркаута има хора, които пак тренират навънка, обаче те не тренират елементи и тяхната цел е съвсем различна. Те целят да постигнат визия чрез лостове, докато аз целя да стана най-добър в елементите, които съдържа стрит воркаутът. Като например? Моята част от стрит воркаута се дели на две части, динамична и статична част. Статичната част включва елементи, които се изпълняват главно чрез сила. Става дума за нервна адаптация, т.е. няма толкова общо с мускулите, колкото с ума, умението това да правиш тези неща. Защото като тренираш, ти натрупваш нервна адаптация към даденото упражнение. Те и мускулите се адаптират, обаче те не вземат толкова голяма част, защото по тая логика, нали, ако всичко ставаше чрез мускулите, хората с големи ръце и долу голям гръб, примерно, щяха да могат тия елементи, докато не е така, защото има хора, които нямат никаква визия, ръката им е много малка и въобще са някакви долу тънки такива и нямат никаква визия, или примерно имат кореб, някои хора, и пак се правят същите неща, защото просто тялото ти се адаптира на килограмите ти и визията, тя не е важна за този спорт, ако целиш да изпълняваш главно тия елементи. Един от примерите е просто, че хората в стрит воркаута, атлетите, ние не тренираме крака, т.е. ние главно се стремим към правилно и най-качествено изпълнение към елементите, които съдържа спорта. Визията, повечето от обществото в стрит воркаута сме оставили на страна. И храненето също, повечето хора от нас просто не следят храната, ами се съсредоточават главно върху умението да изпълняват тия неща. Както каза, нали, в стрит воркаута няма елементи на хранене, на правилно хранене, на изчисляване на калории, на макронутриенти, както аз правя постоянно всеки дневно. В такъв случай ти би ли започнал да занимаваш с фитнес с цялото това изчисляване на калории и цялата работа? Преди някъде около 2 месеца опитах да се направя експеримент, да видя как ще ми повлияе на елементите и на различните упражнения в стрит воркаута и разбрах просто, че това не работи за мене, защото за мене това е главно за хората, които тяхната цел е визията. Смъкнах много килограми, обаче видях много минуси в това, защото загубих издръжливост, постоянно бях много ледив, беше ми много тегаво да си правя цялата тази тренировка, която трае дълго часове. Нещо, което спазвам, е примерно 2 часа да не ям преди тренировка, за да стомаха ми да е празен и да не ми тежи при изпълняването на елементите. За това световно, за това национално ски състезание, колко време ти е подготовката и от какво се стои тая подготовка? Имам навик специално за състезание, като го знам кога е предварително, да се подготвям някъде около месец с измислене и трениране на съчетанията, които ще представя на самото състезание. Аз повечето от нещата, примерно 90% от нещата ги мога, след като ги намисля, ми отнема един месец да ги съчетая. В една комбинация да ги съчетая и да ги повторя достатъчен брой пъти, за да нямам съмнение в главата, че
ще изпусна нещо по време на състезанието и да се чувствам на 100% готов. А какви са опасностите на този спорт, на стрит воркаута? Има ли някакви опасности, понеже всеки спорт има опасности? Да, понеже този спорт почва да е доста здраво да се развива. Научават се много нови елементи, все по-опасни, от сорта на засилка и като се пуснеш, се въртиш на 900 градуса и се хващаш. Да, има и такива елементи, които вече за тях трябва най-малкото, което е било да се сложи нещо меко под лоста, като падаш при фейловете, защото за да научиш едно такова упражнение на тебе, че трябва стотици опити, да ни кажа и много, много повече опити. И през тези опити съвсем предвидимо да паднеш и ако ни сложиш нещо под лоста, както се казва, да е възможно да си да се контузиш, да се навредиш. Затова някои хора предпочитат да тренират само едната част от този спорт и тя е статиката, защото при нея е най-сигурно. Някои хора харесват статиката, ти от кои хора си? Динамика, статика? Ами, в този спорт, за да си комплитнат атлет, трябва да имаш и двете. Тоест, колкото имаш статика, толкова е динамика. И двете, и комбинации. И като ги комбинираш всичките в едно, като покажеш на състезание динамика от добър клас, статика от добър клас и добри комбинации, това те прави победителя. Има хора, които са по-добри от мен, примерно на статика, обаче за сметка на това, те нямат динамиката, която е нужна, за да станеш първи. Защото на повечето състезания, има състезания, където може и само с статика, може и само с динамика, нали? Обаче на повечето състезания и специално на световното първенство, което е организирано от WSWCF организацията, за нея, за да станеш от топ нивата, трябва да имаш всичко. Трябва да владееш и статика, и динамика. И статика, и динамика. Доста пъти спомена тези елементи, но така и не спомена кой ти е любимия. Любим елемент е от статиката, това е самолет. И предимно най-много ми харесва на земя да е. Защото то може да го направиш примерно на успоредка, може да го направиш на лост, може да го направиш на хълки, обаче на земя просто ми е най-ма изпълва. Но кое е най-трудното? На земя, на хълки или на успоредка? На хълки е най-трудното. На хълки е най-трудно. Да, просто в повечето случаи те не се оценяват в нашия спорт. Тоест като учиш на състезание и имаш предимно лост, земя и успоредка. А колко време би отнело на един начинаещ да овладе самолета на земя, да кажем? След препоръчителната базова подготовка, която е добре, примерно да е лякари към поне половин година, да имаш примерно 40 кофи, повече лицеви набирания и това ти стига да почнеш да учиш от тия елементи. И от тогава вече като започнеш, минаваш през много-много други неща преди самия самолет, преди крайната ти цел. И някъде с постоянни тренировки можеш да го направиш за година, година и половина. Зависи колко си целеустремен. Зависи от целите ти. Трябва да имаш високи цели. Ами удареност, целеустременост и това е резултата. Човека просто занимава сериозно стрит воркаут и му се отдава, не му се отдава по природа, ами той просто се е трудил за това нещо. Та, дами и господа, надявам се да ви е харесал този клип. После ще ви обясня защо точно направих този клип. Още веднъж да благодарим на Радо. Беше ми приятно за интервюто. Много ти благодаря, че беше в нашето интервю и продължавай с така напред.